Здравейте, приятели, днес ще изпробваме. Това сте останали на училище преди 10 години. Аз ще се докарам някъде много салко години. Тук ли ти минаваме, бе? Селим. Какво да ви чакаме? Кучето ли ти идва? Ева, Адриано. Оттам, където минахме. Кой ще стане, ако слезем? По-чисто е там, бе. Не съм. Елате да слезем. Ама може да има дни нещо. Хайде да учим. Ама после как се учим? Чакай, тук притуле. Час да помня. Аре по-бързо, то снимам иначе. Тук и туалетна няма да е. Има, бе. Къде? Ето това белото. Не, тези дървета имат бодли. Брати, чупик. Бебе, оттам. Чакай малко, я се дипни ти. Аз минах по друг път. От тука. Има ли човек? Чупитас, дали можем да влезем ли? Не. Чакай. Да, отваряй път. Селим. Кой фали от тая куфа? Не, наистина удря тока, но мен не ме буде. Да? Какво се буде? Няма. Където е? Ти че, Антоне? Брат, той е съборото. Искаш да баскетбол. Ама той е съборо пак ли тухлите сам. Мъче как се породя. Кайс! Приятели, че има второ видео в моя акаунт.